Искаш ли да обичаш себе си повече? Това е една от вечните теми в моите програми и точно поради тази причина я отваряме отново. Здравейте, аз съм Дени Андонова, вашия позитивен психолог и днес ще си говорим за някои от индикаторите дали обичаме достатъчно себе си. Замислете се сега, от 1 до 10, каква оценка си поставяте на любовта, която изпитвате към себе си. И първо, дали имате дефиниция? Какво означава това за вас да обичаш себе си? Дали това е да и си давате качествено време за почивка, за хобита? Дали това е да прекарвате времето си с прекрасни хора, с хора, които ви зареждат с позитивна енергия, да избирате средата си? Дали това е да си правите подаръци, дали пък обичате да се похвалите, да си кажете какво сте свършили добре през деня, да изпитате и изразите благодарност. Толкова много начини има за любов към себе си. А може би да направите нещо добро за себе си, да хапнете нещо здравословно, да тренирате, да подишате малко, да си направите една хубава маска на лицето или пък да си купите нещо, което дълго време сте искали да имате. Какво означава за вас любов към себе си? И също така, от 1 до 10, каква оценка си давате на тази любов, която в момента питвате към себе си? Ще се радвам в коментар да сложите числото, което е вашата оценка към този момент и също така да си дадете сметка, да запишете в коментар какво е това нещо, което в момента ви показва, че обичате себе си. Или пък, за съжаление, кое е онова нещо, което в момента ви показва, че не обичате себе си, защото не си го давате. Днес реших, че темата за любовта към себе си ще я започнем, ще я изравним вибрационно с още една голяма тема, а именно темата за изобилието. Много често хората искат повече изобилие. Изобилие от пари, изобилие от успехи, изобилие от възможности, изобилие от прекрасни изненади, изобилие във всякакви проявления и всякакви канали на изобилие. Замислили ли сте се обаче, че всъщност хората, които обичат себе си, имат изобилие в живота си? И аз лично смятам, особено за нас жените, че в зависимост от това, доколко е отворена нашата сърдечна чакра, нашия сърдечен център, толкова повече изобилие тече в нашия живот. Какво всъщност регулира сърдечния ни център? Ами това е как обичаме себе си, как обичаме другите, какви взаимоотношения изграждаме. И ако това наистина е така, аз лично вярвам и живея живота си по този начин, то ние можем да управляваме и изобилието си чрез любовта към себе си. Тоест, колкото повече любов можем да генерираме в себе си, да я дадем на себе си, да я дадем на другите, толкова повече изобилие има в нашия живот. Това е интересна перспектива. Много бих се радвала сега да помислите доколко всъщност изобилието се проявява във вашия живот. Дали имате нужното финансово благосъстояние или нужното здраве, към което се стремите, или нужния приятелски кръг, или нужното ниво на връзка, на взаимоотношения, на любов в живота ви. Какво е това, което разбирате като изобилие и доколко то присъства в живота ви? Напишете също от 1 до 10 каква оценка си давате и какви са тези неща, които в момента за вас са изобилие. Това ще ни послужи след мъничко, когато ще дадем една конкретна задача, която можете да изпълните. Очаквам вашите коментари. И също така, ако тези видеа ви харесват, дайте по едно палче и се абонирайте за канала, защото редовно имаме такива сесии, в които имате полезни и интересни инструменти, с които да разширявате себе си, своето съзнание и да сътворявате една по-прекрасна реалност за себе си и за другите във вашия свят. Ако сте готови с оценяването, хайде сега да обвържем любовта към себе си и към изобилието. Повтаряйте след мен следните утвърждения. Аз обичам себе си и заслужавам изобилие. Аз обичам себе си и си позволявам изобилие.
Аз давам на себе си любов и получавам изобилие. Аз давам на себе си любов и пожелавам на целия свят любов и изобилие. Аз обичам себе си и знам силните си страни. Аз обичам и приемам себе си и знам, че моя път е път на израстване. Всеки един акт на любов към себе си отваря нови канали на изобилие за мен в моя свят. Аз приемам изобилието така, както приемам и любовта към себе си. Аз се отварям за още повече любов и изобилие в моя свят. Как е това за вас? Допада ли ви? Харесва ли ви? Дай просто да замълчите и да усетите любовта, която тече през вас. Има ли разлика във вашето усещане, в това, което се случва в момента в тялото ви? Усещате ли промяна, когато се отворите за любов и когато си позволите изобилие? Темата за любовта и изобилието е огромна. И наистина това са вечни теми в програмите, които водя в Холистичната академия, на която съм основател. И за да видите, че любовта към себе си е там и изобилието към вас и към вашия живот тече, имате сега подарък от мен. Можете да кликнете на линка, който е под това видео и да си запишете консултация подарък с моя прекрасен екип. На тази консултация ще обсъдите къде сте сега, къде искате да бъдете и как ние може да сме ви полезни. Приемете го като един подарък, който наистина получавате от Вселената. Освен това, ако искате повече изобилие в финансово отношение, повече пари и повече възможности, ви каня на събитие, което предстои съвсем скоро и за което линка отново е в коментар под това видео. Напишете, че искате своя билет подарък за това събитие и ние ще ви изпратим линк, за да го получите. И също така, дайте си право тези утвърждения, които казахме, да ги използвате многократно в вашия ден. Дайте си право 3 седмици или дори 1 месец, дори 3 месеца да си повтаряте тези утвърждения, които направихме заедно. Знам, че те ще качат на ново ниво и любовта към себе си и вашето ниво, вашата нагласа, вашата представа за вашето изобилие в живота. А тези от вас, които обичат метода нейрографика, съм ви приготвила и нещо интересно. Нарисувайте нейрографика с желание. Аз обичам себе си. Аз си позволявам изобилие. Линка е ето тук.